Тази сутрин би искал да ви прочета един текст, който можете да откриете в Евангелието по Матей, 24 глава, 36 до 39 стих. Евангелието по Матей, 24 глава, 36 до 39 стих. Тези думи, малко да, така да штрихирам контекста, в който Исус изрича тези думи са фрагмент от проповедта на Исус за последното време. Спомнете си, Исус започва една беседа в момента, в който след като отиват на Елионския хълм, който е срещу положния хълм на хълма на храма, хълма Мория, където стои Соломоновия храм, след това новопостроения храм от юдеите, завърнали се от Вавилон, и по-късно реконструирания храм на Ирод, който е една величествена постройка, нямаща аналог в древността. Учениците казват на Исус: Господи, виж какви великолепни здания, какъв великолепен храм. И оттам той започва своята проповед, която започва с думите: истина, истина ви казвам, камък върху камък няма да остане. И всъщност, чувайки тези думи, учениците му задават въпроса: Господи, какъв ще е белега на твоето пришествие? Кога ще бъде свършека на века? Исус не им дава време, казвайки, че самият той, нито ангелите Божии, които са в небесата, не знае точното време, но им дава знаци, по които да разпознаят наближаването на времето. Сиреч, унищожаването на храма, края на юдейската държава и, използвайки повода за това предречено разрушение, случило се през 70-та година от Христа, нещо, за което говори изключително много, тъй като обягва на хората, четящи Библия, в нашата традиция. Ние не сме тренирани да мислим, че Исус говори за идването на разрушението на храма на Ерусалим и на Юдея. Много често веднага правим препратка, че става въпрос за края на света. Това е така, но не съвсем така, защото ще ви кажа, ако целият свят ще се унищожи в края, и Исус говори за унищожението на края, защо би казал той горко на бременните? И казва, у нея, които са в Юдея, като чуят за това, нека бягат по планините. Значи, ако целият свят се унищожава, какъв е смисъл на бягството? Така, тук говорим за някаква локална катастрофа, която Христос предвижда, която като пророк Божий, като син Божий, той дава като знак за това, че той е истинския Месия. И всъщност, отричането на Месия ще доведе до разрушението на храма на Ерусалим и до пръскането на юдеите. 70-та година, 135-та година, проверете си историята и разберете какво се случва тогава. Но мисълта ми е такава, че в беседата за края на времето, за унищожаването на храма, за погрома на Ерусалим и пръскането на юдеите, Исус вкарва един елемент, който наистина кореспондира с това, което ние можем да наречем края на света, сиреч явлението на Сина Божий. Тоест, идването, завръщането на Исус като победител от небесата, окончателната битка на Христос, който се завръща да овладее света с силите, които го владеят в момента, в който той се появява. Битката с Антихрист, чели сте там за Армагедон, това е книгата на Откровение и това е вече момента, в който Христос установява своето царство. Така че в тази своя беседа, 24 и 25 глава на Евангелието по Матей, Исус говори за две неща, които, както казахме, казвал съм и преди, в пророческото съзнание на Сина Божий, те са едно събитие. Макар, че по хоризонтала на историята, те са две отделни събития. Едното е края на неговото служение, неговото отричане и по-късно разгрома на Ерусалим, който е божествено наказание за отричането на Месия, и нещо, което ще се случи в края на времето. Явлението на Сина Божий и битката с властите, които управляват целия свят в момента, в който Сина Божий се явява. Та, всъщност, въпросът как да разпознаем времето е важен за нас. Този път ние сме разпознали времето, в което Ерусалим е унищожен. Разбираме, че това е събитие, което реабилитира Христос и неговите последователи. Това е исторически факт, няма как да се отпише. Йосиф Флави го е описал брилянтно в своите книги «Юдейски войни». Това е факт на историята. Но това, което предстои, е края на историята. Края на света такъв, какъвто го познаваме. И сега, Исус говори и дава знаци, по които да се ориентираме. Точното време не ни е казано, но в момента, в който видим знаците, на нас ни е ясно, че края е по-близо от когато и да е било. И така, чета ви
фрагмента, който вече ви споменах, Матей 24 глава, 36 до 39 стих, там се казва така. А за онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито синът, а само Отец. И както бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото както в онези дни преди потопа, ядяха и пиеха, женеха и се омъжваха до деня, в който Ной влезе в ковчега и не усетиха, как кога дойде потопът и завлече всички, така ще бъде пришествието на човешкия син. Амин. В нашата традиция ние много често говорим за войните, за трусовете, за небивалия глад, за оная скръб, която ще постигне човечеството. Много често говорим за властта на Антихриста, за белега, който се постави на хората. Обаче ни обягват едни много важни, белези, по които да се ориентираме. Исус казва, че няма да ни даде часа, няма да ни даде времето. На този етап от време Той не го знае, Сина Божия въплатен, Той е поставен в нашата ситуация. Той притежава само онова знание, което Бог му разкрива чрез силата на Божественото помазание, чрез Светия Дух. И към този етап от време Той казва, аз не мога да се наема с това да ви кажа точния час, но мога да ви дам белези. И тук, в този кратък фрагмент, който ви прочетох, Исус говори, че ние ще познаем края на времето, сиреч наближаването на Христовото пришествие, Неговото завръщане в света, окончателната битка с силите на този свят, когато те ще капитулират, а Христос ще установи своето вечно царство, да се ориентираме по едно време, за което ни се говори много отдавна, ако сме юдеи, още от детство. За потопа, за предпотопното човечество, за унищожението на това човечество и как Бог е рестартирал света. Спомняте си, че първата проповед за тази година беше рестарт и ви говорих за потопа на Ной, но потопа в Ноевите дни, за който той е бил известен, който той е проповядвал на хората, за който той е бил отречен от хората и в крайна сметка, който той преживява или след който оцелява, защото по откровение Божие, по силата на своята вяра, той изгражда кораб, който ние наричаме ковчег, който става място, в което той и семейството му се приютяват заедно с всички животни, които Бог повиква в ковчега и след това Ной става царя на новото творение. Той става новия Адам, главата на новото човечество. Не само оцелява, благодарение на него човечеството продължава. И в този смисъл всички ние сме плод на Ноевата вяра, на Ноевата праведност. Та, мисълта ми е такава. Исус казва, че последните дни ще бъдат като последните дни от предпотопното човечество. Ноевите дни. Тук пак съм задължен да ви кажа, че когато един юдей говори на юдеи, не всички неща трябва да им се обясняват. Например, ако аз съм българин и искам да обясна последните дни от последното българско царство, бих казал на своите слушатели, последните дни от България или от царуването на българите ще бъде като дните на Шипка, когато сме се борили за свободата си. Нали? В момента, в който кажа като дните на Шипка, не е нужно аз да обяснявам повече на българите какво имам в предвид. Не, няма нужда да си губя времето, няма нужда да си хабя хартията. Нали? Исус говори на юдеи. Нужно е само да им каже, ще бъде като Ноевите дни и оттам нататъка на тях им се разтваря цяла хармоника от текстове, в които те са получавани от самото начало. Така, длъжен съм да ви кажа отново, че ние само четеме малкото, което е констатирано. Исус казва, ще бъде като в Ноевите дни, ядяха и пиеха, женеха се и се омъжваха до последния ден, докато дойде потоп. Ние, езичниците, които не сме израснали в юдейска синагога, на които не ни е проповядвано какво се е случило в предпотопната епоха, надълго и на широко, не ни е обяснявано какво той е кондензиран текст в Битие 6 глава казва, ние оставаме само с тези думи. Но за юдеите този текст е препратка към изключително много теми, които са им ясни. Днес бих искал да влеза в някои от темите и да разберете какво се крие в тая препратка, която на нас трябва да ни бъде изяснена. Като първо почнем от там.
Исус говори, че последните дни преди Неговото явление, времето на края на света, изчерпването на историята, стигането до края на историята и началото на Божието царство, ще бъде като последните дни от предпотопното човечество. От една цивилизация, за която знаем изключително малко, и човек с основание би си задал въпроса: добре де, цяло едно човечество беше изтрито от лицето на земята. Защо? Защо? Битие 6 глава казва: защото всичките мисли на човека бяха зло, земята се поквари и всичко, което вършеха, беше зло. И Бог се разкая. Чакай сега, дай да видим какво е това зло, за какво става въпрос тук. Вие не бихте ли искали да знаете? Еми искате, обаче текста не ви го дава. И ако вие се освоните само на този текст, с презумпцията, че е свещен текст, тогава ние ще стоим в свещено мълчание. Но знаете ли, за Шипка и битките на Шипка са писали не само историците на България в времето на Възраждането. И ние не само се осланяме на документи, някои от които са в историческия музей в София, там където руският цар или руските генерали са подписвали разни договори за примирие или за капитулация на турците или за независимост на България. Ние не само разчитаме на спомени от документите, защото те документално, формално удостоверяват, че това нещо го е имало някъде по върховете на България. Знаете ли на кой друг се осланяме за разбиране за това какво се е случило на Шипка? На Вазов. Но вижте, Вазов не е писал документи. Вазов е писал поезия. Обаче се оказва, че поезията ни дава да разберем повече за това какво се е случило там от документите. Документите са рамкирани от формалното. Колко войника са загинали, колко трупа намерени, колко човека ненамерени, колко патрони изгърмяни, пък колко са били там местни, пък колко са били дошли на помощ от Русия, пък от Молдова, пък от Финландия. Формалностите. Идете на Самарското знаме, там ще прочетете един кратък текст, който е свързан с формалностите. Но отново в народното съзнание това е дълбоко събитие, което трябва да се обясни. То се обяснява и с поезия. И всъщност всеки българин свързва сърцето си с тая епична битка на нашите деди през поезията. След малко ще разберете защо ползвам този аргумент. За сега няма да ви кажа защо. Но отново искам да ви кажа, че в народното съзнание, когато това засяга определения народ, има различни извори, от които то черпи памет за случилото се. Така че не си мислете, че евреите черпат памет за случилото се единствено от Библията, свещения документ. Да, той е свещен, да, той е документ, но искам да ви кажа, че това не е единственото нещо, което храни народно самосъзнание. И всъщност тук е проблема за нас езичниците. Ние не можем да се потопиме в онези други извори на народно самосъзнание, защото ние много от тях сме ги отрекли и сме казали соло скриптура. Само писанието, с други думи, само документите. Пак ви казах, няма да ви кажа сега защо ви използвам този аргумент, но след малко ще разберете къде ми върши работа. Така, Исус казва, последните дни ще бъдат като Ноевите дни. Исус говори за дни. Знаете ли кога според Библията в Стария и в Новия Завет, според еврейската култура, започва деня? На залез слънце. С други думи, ние не можем да мислиме за дните на Ной, както ние бихме мислили за нашите дни. Защото за нас деня започва на изгрев слънце. Макар, че астрономически ние си го броим от 12 часа през нощта, нали? Така. Обаче, забележете, за евреите деня започва на зале слънце. Какво значи това? Че за тях деня започва с затъмнение. И когато Исус казва, ще бъде като Ноевите дни, той прави препратка към една част от човешката история, която не е изгрев, както всички са се надявали, а е залез. Но с този залез започва историята. Разбирате ли? Така. Нас в църква ни учат, че големия залез, голямото грехопадение е изгонването на Адам и Ева от градината. Да,
Добре. Обаче, за евреите в първи век има три важни истории, които са три пласта, говорещи за грехопадението. И когато се говори за грехопадение, да се взима в предвид само единия пласт и само едната история не е достатъчно. Тоест да гледаш само едната част, едната страна на монетата, езито или тората, каквото и да си избереш, не е виждането на цялата истина. На цялата истина. Три са историите. Първата история е падането на Адам и Ева, изгонването на Адам и Ева, трета глава на Битие. Втората история е падането на ангелите, шестата глава на Битие, и смесването им с човешките дъщери. И третата история е 11-та глава на Битие, Вавилонската кула, когато народите се събират на едно място и Бог трябва да ги пръсне, трябва да им разбърка езиците. Тези три истории, те са нишката, по която ни се обяснява защо света, в който живеем, е такъв и защо Бог е навил часовника и в един момент ще го приключи. Ще го пренареди и ще го направи така, както Той го е замислил от самото начало. Той ни е дал някакъв шанс да се опитаме да го направиме. Той ни е дал възможност, че силата на свободната си воля и вяра с Бога да достигнем за Божите цели. Но тези три истории ни казват как от самото начало ние не случихме. С други думи, Битие 3 глава, Битие 6 глава и Битие 11 глава бележат залеза, който е началото на ден. Схващаме, нали? Фактически, Исус иска да ни каже, че за да започне новия свят, стария ще трябва да залезе. И когато стария започне да залязва, когато тъмнината стане тъмна, трябва да знаеме, че изгрева е близо. Това е логиката, по която Исус ни казва, че последните дни ще бъдат като новите дни. Защото дори в новото време да ни е започнал на залез, започвал при залез слънце. Но отново, това е една алегория, която е ясна на юдеите. С други думи, светът ще се разврати. Светът ще стане много тъмно. Светът ще стане много мрачно, преди да изгрее зорницата и преди да настъпи вечния ден. Аргумента за деня го разбираме, нали? Но вижте, Исус, когато говори за новите дни, дава препратка към две неща, които хората са правили и той като че ли ги критикува и казва, това правяха тогава, това ще правят в края на времето. И като видите, че много от това се прави, да знаете, че времето е наближило. Ядяха и пиеха. Ядяха и пиеха. Аз не знам в Стария Завет, от предпотопната епоха, от текстовете, които говорят за предпотопната епоха, да има текст, в който се казва не яш и не пи. Няма такъв текст. Даже ако си спомняте първите думи, които Бог изговаря, когато въвежда Адам в градината, му казва така, от всички дървета в градината, значи може да яде. А пък там има и четири реки, от които може да пие вода. Един път от едната ръка, друг път от другата ръка. Един път Банкия, друг път Девин, трети път Михалково. Кво си пожелае? Да яде и да пие. И доколкото си спомням, когато Бог го изгони от градината, му каза, виж какво, ти от този момент няма да ядеш и не трябва да пиеш. Не, каза му, че с голям пот и с голям труд и с голям зор, да използвам хубава българска дума, ще си изкара хляба, но му каза, че си изкарва хляб. Нали? Че той трябва да яде в крайна сметка, за да живее. Колкото и мизерно и колкото и кратко да живее, трябва да яде и трябва да пие. И сега изведнъж в думите на Исус, яденето и пиенето е някакъв проблем. Между другото, както днес, така и тогава, както тогава, така и днес, и между тогава и днес, във всичките времена, ако четете пророците, много често пророците са критикували ухолството на хората и това, че когато те започват да се радват на изобилие на благата на земята, те забравят за Бога. И техен Бог става, това го имаме като новозаветен текст, Павел го е написал, говори за критяните, техен Бог е корема. Мързеливи търбуси, нарича критяните. С други думи, когато човек спре да зависи така икономически да е независим, спре да зависи от боговете, като онзи човек, безименен човек в евангелската история, земята му родила много, пък той си направил хамбари и си каза. Кво си каза? Яш пи! Значи да ядеш и да пиеш няма проблем. Но това яш пи, знаете ли какво значи? Аз вече не завися от Бога. Защото в древността
Да имаш жито означава да имаш дъжд, а да имаш дъжд означава да си праведен. Защото ако Израел не е праведен, Бог няма да даде достатъчно дъжд на земята и на народите. Това се решава в един ден, в един от седемте свещени празника, празника на шатроразпъването, когато има празник на водоизлиянието. Там народа Божий се събира в храма и моли за дъжд. В този ден Бог решава колко вода да даде на Юдея и на Израел и колко вода да даде на цялата планета. Така. От начина, по който юдеите живеят, зависи дали ще има достатъчно дъжд. Това ние не го мислиме. На нас дъжд не ни е потребен. И ние не мислиме, че част от идването на църквата е за да измолиме дъжд от Бога. Между другото, знаете ли защо дъжда не спираше тая пролет? И това лято. Ами защото църквите не се молиха да спре. Ние отдавна сме развенчали идеята за дъжд и молитва. Кво е това? Ние като си имаме покрив над главата, да вали. Нали, вали, аз имам чадър, аз имам покрив, аз имам кола, няма проблем. Древният човек постоянно се е молил за дъжд и той е знал, че от неговата праведност зависи колко дъжд ще му бъде дадено. Малко праведност, малко дъжд. Много нечестие, потоп. Сващате ли? Така. Пророците казват, че хората, когато се радват на плодородие, изведнъж забравят кой е източника на плодородието. И като човека с хамбарите казва, хо-хо, яши, пи и се весели. Защо? Защото от тук нататъка не ми е нужно да се моля. Халелуя! Вече няма нужда да се моля. Забележете, когато човек има твърде много ресурси, които в древността винаги са идвали като благодеяние на боговете, или на живия Бог, в който е вярвал Израел, единния Бог, или на Бог на това, Бог на онова, тралала, но отново плодородието е идвало от боговете. И в момента, в който човека заграби достатъчно плодородие, което му гарантира спокоен живот до края на живота, той става безбожник. Така че Исус казва, в момента, в който видите хората да ядат и да пият в безгрижие, в резултат на което знаят, че не зависят от Бога, от собствените си ресурси, е тогава да знаете, че е дошъл края. И след малко ще ви покажа защо юдеите са вярвали, че е имало такова нещо във времето на Ной. Текста не ни го изяснява, но го изяснява културата на евреите. Нещо, което си върви с текста хилядолетия наред. Но интересно е, че Исус говори за това, че в Ноевото време хората са се омъжвали, женели и омъжвали. До последния ден, някъде да сте чели предпотопна заповед за Бога не се женете, няма такава заповед. Напротив, има заповед. Плодете се и се размножавайте. Първо даде на Адам, след това даде на Ной. Девета глава на Битие. Е, как да се плодим и да се размножаваме, ако не се жениме или не се омъжваме? И сега изведнъж, къде е проблема? Защо да жениха се и се омъжваха? Ами вижте, идеята е такава, може би. Ной казва, приятели, скоро идва потопа. И един млад човек казва, къв потоп е човек, аз трябва да се ожена. Ти се жени, ако искаш, ама потопа си идва. Абе аз да се ожена, пък след мен потоп. След сватбата и потоп. Така. Тук иронизирам ситуацията, но разбирате, че ако един човек наистина разбере, че потопа идва, последното нещо, за което ще се сети, е да се жени. Защото всъщност той трябва да си стяга багажа. Ще се жени после. Нека мине потопа. Да е жив и здрав, ще се ожени. И деца ще има, и внуци ще има. Земя почистена ще има. Повече владение от когато и да е било. Само да повярва. И всъщност се оказва, че у нея, които не са повярвали в потопа, са решили да се оженят до деня на потопа. Явно във всички граждански бюра е било фул, пълно е било, са записали се кандидати да се оженят дори в деня на потопа. Ако тези хора си бяха отложили намеренията и бяха решили, че към дадения момент по-спешно е да участват в строежа на спасителен кораб, те щяха да се оженят щастливо. И да си имат дечица, и да си имат внуци. Нещо, което обаче не им се случи. Защо?
Защото понеже не повярваха, че потопа идва, потопа ги отнесе. Така. Това би било конвенционалното обяснение. Нали? Сега, обаче влизаме в спецификата на текста. В гръцкия текст, като си прочетете текста, в който Исус казва, защото ще бъде като в новите дни, когато се оженваха и омъжваха, всъщност в гръцкия текст имаме повторение на една и съща дума, която е сключване на граждански брак или влизане в брак. За разлика от български език, в гръцкия език, когато сключваш брак, думата, която говори за брак, не включва пола. Например, в български език, като кажа аз се ожених, значи аз съм мъж и съм си взел жена. Да, обаче, ако аз съм жена и си взема мъж, какво казвам? Аз се омъжих. С други думи, ние имаме допълнителни думи, които изясняват, когато сключвам граждански брак, аз какъв пол съм. Какъв човек сключвам граждански брак? В гръцкия това го няма. Обаче, понеже в гръцкия буквално е написано така, защото ще бъде както в новите дни, когато ядяха и пиеха и се казва така. Когато сключваха граждански брак и влизаха в бракове, някакво повторение такова, но необичайно, нашите преводачи са решили да ни помогнат и са ни казали, щом два пъти се повтаря тая дума, явно тук автора, тук Исус има в предвид жени и мъже и става въпрос за това. Обаче текста не го казва. Когато се женеха и влизаха в граждански бракове, примерно да кажем един съвременен начин, да преведем буквално това, което Исус казва. Така ще бъде и в дните на пришествието на човешкия син. Както ви казах, нямаме никакъв текст, който ни подсказва, че да влизаш в граждански брак в предпотопната епоха не е било по волята на Бога. Няма такова нещо. Нито един текст не ни го подсказва. Обаче, вие помните ли как започва 6 глава на Битие? Шеста глава на Битие започва по много интересен начин. Когато започнаха човеците да се размножават по лицето на земята, значи няма размножаване без бракове, само че тук тия бракове са окей, няма нищо нередно. Нали? Когато хората започнаха, включвам, да сключват граждански бракове, и тук вече пояснява текста, вследствие на което се размножаваха, и им се раждаха дъщери, нормално е да ти се роди поне някой от децата да ти е момиче. Така. Божите синове, като гледаха човешките дъщери, че са красиви, взимаха си за какво? За жени. Взимаха си за жени красиви, взимаха си за жени от всичките, които избираха. Така. Тогава рече Господ, когато ангелите започнаха да взимат дъщери. Тогава, рече Господ, духът, който съм му дал, вероятно на човека, не ще владее вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. И сега, вижте повторението. В онези дни се намираха изполините, нефилим, това е еврейската дума нефилим, на земята. И също след това, когато Божиите синове влизаха при човешките дъщери, а когато си вземе жена, влизаш при нея, не искам да ви уточнявам точно какво значи това. Тук става въпрос за брачна нощ. В онези дни се намираха изполините на земята, а също и след това, когато Божиите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове и това бяха онези силни и прочути старовременни войни. Така. И от тук вече разказа продължава. Следствието на това, което се е случило, което ние много често прескачаме. Просто защото си казваме, тук някакви сложности не ме интересува. Обаче, следващото ме интересува. Интересуваме, че Бог е намерил един праведен човек, казал му е да направи ковчег и той е преминал през потопа жив и здрав. И като видя, че се умножава покварата на човека по земята, Господ видя, и че всичките мисли на сърцето му клонят постоянно към зло, Господ се наскърби, че беше създал човека на земята и огорчи се в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човеците, които създадох. Човеци, зверове, влечуги, небесни птици, понеже съжалявам, че ги създадох. И ето го вече главния герой на избавлението. И Ной придоби Господното благоволение. Тези са сведенията за Ной.
Това знаем за Ной. Това казва документа. Така. Пригответе се да чуете какво казва документа. Ной беше човек праведен, каквото и да значи това. На този етап от време нямаме дефиниция за праведност. Непорочен между съвременниците. И непорочен също не знаем какво е. Няма категории за непорочност, поне на този етап от време. Дадени в документ, в текст. Така, той ходеше по Бога. Идеята за ходене по Бога имаме вече от неговия прадядо на име Енох, който ходеше с Бога и не се намери повече, защото Бог си го взе. Така. Ной роди трима сина. Сим, Хам и Ефет. Това ще станат родоначалниците на трите велики, как да кажем, групи от хора, които след това ще станат племена и ще се пръснат в трите посоки на света. И отново, от 11 стих надолу продължава констатацията на писателя. И светът се разврати пред Бога. Светът се напълни с насилие. Конкретизира се проблема. До някаква степен. И Бог видя света и ето беше развратен, защото всяка плът бе извратила земния си път. Върху това има много да се каже и много да се мисли. Всяка плът беше извратила земния си път. Така. И рече Бог на Ной, свършекът на всяка плът се предвижда от мене, защото земята се изпълни с насилие чрез тях. Кои тях? Божии синове, техните синове, изполините и хората, които са се съюзили с тях. Така. Затова ето ще ги изтребя заедно с земята. И в началото на 14 стих идва първото слово. Направи си ковчег от гоферово дърво. И от тук нататък започва откровението за мерките, на колко етажа и така нататък. И започва строителството на един ковчег, нарича се ковчег, точно със същата дума използвана, думата теба, която е дума използвана и за кошницата, в която Моисей е сложен, когато е роден и пуснат по водата. Та всъщност това нещо, което е като кошница, като съндък, като скрина, ако щете, в които са складирани Божите съкровища, които ще трябват на Бога за новия свят, семената на новия свят, хора и животни, е изграден за около 100 години. След което идва потопа и знаем как продължава историята. Нека да не ви я преповтарям. Но нека да ви кажа следното. Когато Исус говори за влизане в брак, за встъпване в бракове, той вероятно прави препратка не към човешките връзки, не към човешките бракове, следствие на което човечеството се е размножило по лицето на земята, 6 глава на Битие, 1 стих. Но вероятно има в предвид браковете, в които встъпиха жени с ангели, които избраха да живеят на земята, на които земята е била поверена. Сега. Тук вече някой от нас интуитивно започва да настръхва, защото излизаме вече от малко от сферата на канона. Нека да ви кажа, че идеята за това какво се е случило в предпотопната цивилизация изключително силно се е отразила на мисленето на един от апостолите, който е написал две послания. Някой може ли да се сети кой той? Един от 12-те апостоли е написал две послания. Аз не съм чел второто послание на Яков. Петър. Онзи, който пръв разпозна Исус за Христос. И то, когато е там при Кесария Филипова, не отдавна ви говорих на разпети петък, защо Кесария Филипова? Той е този, комуто не плът и кръв явиха, че Исус от Назарет е Божия син, помазаника Божий. Нали? Така. Вижте, проповета на Исус за последното време и това, че последните дни ще бъдат като първите дни, като ноевите дни, като края на предпотопната цивилизация, изключително силно се запечатал в неговото съзнание. Нека да ви го докажа. Първо послание на Петър, 3 глава, 20 стих, казва следното. Петър много разсъждава за края на света и защо той се отлага, защо Исус още не е дошъл. Дава аргументи срещу пресмивателите на църквата, които казват, че света все още си е такъв, какъвто е бил от сътворението, нищо не се е променило. Нали? Та всъщност Петър така има апокалиптични нотки в своето послание и вижте какво се казва в 3 глава 20 стих.
Всъщност, нека да ви зачета от 18-я. Защото и Христос един път пострада за греховете, праведния за неправедните, за да ни приведе при Бога, както беше умъртвен по плът, а оживотворен по дух, с който отиде и проповядва на духовете в тъмницата, които едно време бяха непокорни, когато Божието дълготърпение ги чакаше в Ноевите дни, докато се правеше ковчега и в който малцина, т.е. 8 души, се избавиха чрез вода. Така, този текст е много сложен. Някой друг път ще ви отделя време за него. Но само да ви кажа, вие вярвате ли, че Исус е умрял и 3 дни е бил в гроба, в Шеол? Вярвате ли? Трябва да ви кажа, че вие го вярвате само заради един единствен текст и той е на Петър. И това е този текст, който ви прочетох. Малко по-късно в 4 глава, 6 стих, се казва така: понеже за това се проповядваше благовестието и на мъртвите. Ето пак един текст, който ни дава да разберем, че Исус не е бил бездеен във времето на смъртта. Той не е сънувал. Не е бил в сън. Бил е доста активен. Така. Обаче вижте Петър какво казва. Че Исус слезе с духа си, слезе в тъмницата. Така. Къде отиде? Отиде при онези непокорни духове. Така. При онези духове в тъмницата, които едно време бяха непокорни. Така. В Ноевите дни, кои са били непокорните духове? Ангелите. Божите синове, които по природа са духове. Те са небесни същества. Така. Разбира се, за пореден път отварям скоба и казвам. Тука имаме сблъсък на идеологии. Ние сме тренирани да мислиме, че ангела няма тяло. Че той е някаква светлинна топка. Ангелите винаги се явяват в тела, приятели. И колкото по-древни са текстовете, те са толкова по-материални. Не, така изглеждат. Те са нематериални, но не са безтелесни. Знаете, че Господ дойде с два ангела и хапна сготвеното от цара. Това е 18 глава на Битие. Такъв текст има ли? И че тия два ангела отиват и преспиват нощта на погублението на Содом, отиват при Лот. Лот им сервира, обслужва ги, той не прави разлика между тях и нормални хора. Между тях и себе си, да кажем. Нали? Добре, ако онзи, който Яков нарича Бог, не е имал някакъв тип физиология, подобна на човешката, как Яков би се борил с него цяла нощ? И как след това би нарекал мястото Фануел, което означава лице Божие? Нали? Тоест, древните текстове ни говорят, че ангелите по воля Божия се появяват в човешкия свят като хора. Което моментално означава, че те в този свят могат да правят каквото си поискат. И очевидно, тук имам един ангелски разкол в свещения текст, който ни казва, че тук имаме създаването на нови връзки, на нови взаимоотношения, които не са планирани от Бога. Бог никога не е казвал на ангелите: плодете се и се размножавайте и населете земята. Това е казвано на хора. Но е казано на мъж и на жена. Първа глава от Битие. Те имат право на брачни връзки. Но онези, които бдят над света на хората и управляват световните сили, природните сили, управляват народите, те нямат право на такава връзка. На тях това не им е казано. Въпреки това, те са си позволили разкол, своеволие и слизат на земята, за да живеят като хора. Сега, при тях отива Христос в Шеол. Ето, текстът ви е наличен. И той отива, за да им оповести тяхната крайна погибел. Според Петър, Исус е новия Енох. Защото според Енохвата традиция, пак ви казвам, тя не е канонична, но не е еретична. Освен да отиде в небесата и да види Божиите небеса, Божия престол и да чуе Божията воля за земята, за потопа, за падналите ангели и така нататък, Енох
отива при падналите ангели, оповестява им Божията воля и вижда как Божиите ангели ги връзват, събират ги и ги вкарват в една дълбока яма, където те ще останат до края на дните, до деня на Великия съд. И там той е разговарял с тях, там той е виждал как те плачат измъчвани от това, че са напуснали небесните си жилища. Така, това е култура. Как казах ви, това не е документ, но както Вазов обяснява шипка, така в еврейската култура е имало доста странични текстове, които са обяснявали случилото си. Сега, нека ви кажа, че Петър пише и на други места за това нещо. Това не е малка идея за него. Та всъщност, мислите на Петър продължават и във второто му послание, втората глава на 2 Петрово, 5 стих. Защото ако Бог не пощади и ангели, които са грешиха, но хвърли в мрака на най-дълбоките ровове и ги предаде да бъдат вардени за съд, и ако не пощади стария свят, но опази с още 7 души Ной, възгласител на правдата, когато нанесе потоп върху нечестивия свят и многоточие. Мисълта продължава. Значи не пощади ангелите, не пощади стария свят, но опази Ной. Вижте, на Петър не е нужно да му обяснявате, че потопа е по причина на ангелите, които са се развратили, които са паднали на земята и са развратили хората. Сега, до този момент вече може би ви става безинтересно да говоря на тема, която може и да е така, може и да не е така. Нали? Обаче, ако Исус разчита, че неговите ученици, като Петър, познават добре тая традиция, той няма да им обяснява. Той само ще направи препратка. Знаете ли какво друго е знал Петър, ако е познал добре Ноховата традиция, която обяснява какво се е случило в предпотопната епоха, за разлика от библейския текст? Това е една цяла книга, която обяснява какво се има в предвид, когато Библията казва света се изпълни със зло и света се разврати, като конкретизира. Нека само да ви го прочета. Няма да ви отварям книгата на Енох, но ще ви конкретизирам какво казва 8-та глава от тая книга. Пак казвам, тя е неканонична, но не е еретична. И е била добре позната на християните от първи век, на юдео-християните. Има 5 гряха, в които Енох или Бог чрез Енох обвинява ангелите. Грехове, които са директно следствие от непозволените бракове между хора и ангели по инициатива на ангелите. Първо, предводителя на падналите ангели научава хората как да правят оръжия. Казва се ризници, копия, мечове, шлемове и тем подобни работи. Оръжия. Оръжия. До този момент човечеството не е познавало оръжието. Познавало е само оръдията на труда, с които да жене, с които да си реже хляба, но не и оръжия за убиване. Според Еноховата традиция, които и да са хората написали това нещо, изкуството на войната е вдъхновено и е научено от хората чрез вдъхновение на ангелски власти, на ангелски сили. Та, всъщност, правенето на оръжие, следствието на което е войни и изключително насилие. Който има оръжие, става силния на деня. Това е по причина на ангелите. Така мисли Енох. Или поне писателя, който си приписва името на Енох. Втория грях. Казва се, че ангелите са научили жените си. Сега, жени, затъгнете коланите. Това не е критика към вас. Това е препратка към една древна традиция. Как да си изписват веждите и очите. И как да предлагат своята сексуалност. Как да бъдат порочни. Как да омайват мъжете. И докато мъжете се учат на изкуството на войната, жените се учат на сексуалното изкуство. Как да бъдат порочни и съблазнителни, как да вкарат мъжете в леглата си и как да им взимат живота. Да ги затриват, буквално. Следствието на тая порочна сексуалност, която хората не са познавали до този момент, Енох твърди, че е прелюбодейство. Тоест, жената вече спира да бъде жена на своя собствен мъж. Тя може да е на всеки, който е изкусила със своята порочна сексуалност, която му е предложила. Това е по вдъхновение на ангелите.
Защо? Защото идеята е такава. Жените първо изнемеряват наземните мъже, като си взимат ангели. Тук ще отворя една скоба. Знаете ли защо много жени към настоящия момент не са жени в нашите църкви? Защото очакват да ги вземе ангел. Така. И после кажете, че не сме като в Ноевите дни. Очакват ангел да блесне. Надявам се, разбрахте. Малко размеквам почвата, защото нещо много се спичате, усещане. Така. Порочна сексуалност. Третия грях. Маги. Маги. Следствието на което е чародейство. С други думи, човека си има определен път, който трябва да се извърви, има път предначертан от Бога, но този път не му е казан. Изведнъж се появява едно изкуство, което въздейства върху живота на човека и го отклонява от тая територия, без това да е волята на Бога и без това да е волята на човека, за който става въпрос. Това е магиосничеството и това е практикуването на чародейство, което отново и отново ще го намираме в пророците, къде ли не. Исаия, Еремия, Езекиил, малките пророци. Колкото искате, чародейство, магиосничество. Защо това не е от Бога? Защо? Защото човека трябва да се покорява на законите Божии и да не пита какво ще му се случи в утрешния ден, а да вярва на благия Създател. Както и да не се опитва да изманипулира своя или живота на другия. Защото това е изваждане от траекторията, разбирате ли? Така Енох обяснява разврата на човечеството. И ако си спомнете, Битие 6 глава казва така: всяка плът измени своя път. Как се изменя пътя? Чрез магиосничество. Това е манипулация в съдбата на човека. Разбирате ли? В своята лична и в съдбата на друг човек. Та всъщност човека, ставайки магиосник, започва да въздейства върху онова, което вече е планирано от Бога, но е замълчано от Бога, за да може човек да поеме отговорност за своя живот и за да се довери на Всевишния. Така. Казва се, че ангелите научили жените си, а после те останалата част от човечество, как да правят екстракти от билки. Добре, Едемската градина е била пълна с целебни дървета. Всички билки, дето може да се сетите, са били там. Какво лошо има билколечението? Лошо е, когато спреш да се молиш на Бог за изцелението си. А когато започнеш да разчиташ на своя тип магия, която е чиста наука, но си е магия. Защо? Защото това е вмешателство в живота ти, което пак не идва отгоре. И се оказва, че началото на медикаментозното лечение е от предпотопната епоха, но отново то е критикувано, защото то е форма на бунт към онзи, който ни е дал здраве, който познава цялото ни естество и за който в псалмите се казва, който извежда душата ми от Шеол, простава всичките ми грехове и изцелява всичките ми... Ама как ги изцелява? Като аз хода по полетата и търса жълт кантарион, мащерка и джинджифил. Значи аз мога да ги пия като вечерен чай. Аз мога да ги имам като допълнително лечение. Но първото ми лечение е на колене и искане на изцеление. И в този смисъл, аз трябва да покоря билколечението на молитвата си. А не да заместя молитвата си с билколечение. Ето падането на предпотопната цивилизация. И мисля, че схващате на къде отиваме. И къде са невидимите връзки, които стоят моментално в ума на слушателя от първи век. Кой е четвъртия грях? Или петия грях, извиняйте. Първия беше оръжие, втория порочна сексуалност, третия маги, четвъртия билки, петия астрономия и нумерология. Казва се, ангелите научиха жените си на тайната на небесните тела, как да четат небесните знаци и тайната на знаците. Астрология и нумерология. Пак, недопитване до Бога. Има един текст в Исаия, който казва: народа ми не се допитва до мене за бъдещето си. Допитвайте се до мене, казва Господ. Няма ли Бог в Израел? Няма ли пророк в Израел, че да се допитвате до чужди богове, казва Бог? Нали? Та всъщност, отново идеята е такава, че
Той тип знание откъсва човека от Бога, откъсва човека от неговата зависимост към Създателя, прави го независим, но не напълно зависим. Не напълно независим, а зависим към онези, които са източник на това познание. В случая това са били ангели. Приели човешко тяло, приели човешка форма, станали господари на този свят, станали бащи на нефилимите. И следствието от научаването науката на четене на небесните знаци, знаците като цяло, довежда едно цяло ново измерение от живота на човека, който той не е познал от този момент. Идолопоклонството. От тук нататък слънцето става обект на поклонение, защото управлява деня, луната става обект на поклонение, защото управлява нощта и се вярва, че плодородието зависи от нея. Консталациите там небесни, съзвездия, това, ракове, риби, водолеи, овни и тем подобни работи, те вече откъсват човека от хармонията с Бога и го поставят под директна зависимост от някакви физически обекти. Вижте, това е началото на древната безбожна наука, която има за цел не да облагороди живота на човека, а да го направи господар на собствения му живот, помагайки му да живее живота си, манипулирайки природата около себе си, манипулирайки собствения си живот и живота на околните. И така, в момента, в който Исус казва, защото последните дни ще бъдат като новите дни, неговите слушатели моментално правят връзката. Защото това са неща, в които са били получавани от деца в детското неделно училище. Греховете на предпотопната цивилизация. Някой от вас дава ли си е сметка, че Ной е живеел доста години, бидейки съсед на ангели, които са си взели жени, и на нефилими, на изполини? Библията го говори това нещо. Дава ли сте си равносметка, на кой Ной оповестява истината? С кой е говорил той? Освен със семейството си и най-близките си. Освен с ония, които са от неговия род. Освен с съчовеците. И той е говорил и с ангели, които въобще не са човеци, и с хибриди. Да ползвам днешния съвремен израз. Ангелочовеци, които обаче трябва доста да си дигнеш главата, за да можеш да им кажеш нещо. Защото, според еноховата традиция, са били 20 метрови. И понеже са били 20 метрови и са били много гладни, са почнали да опустошават човечеството, защото са изяли всичко, дето може да се изяде, след което са разбрали, че глада им е неотолим и са започнали да ядат плът хора и животни. И да ядат удушено в кръв. Значи това е една такава матрица, която минава и през Новия, и през Стария Завет, че просто тя е навсякъде. Ние просто не сме тренирани да я виждаме. Защо ви казвам всичко това? Първо, защото Ной се открояваше със своята праведност. А знаете ли какво е праведност в едно човечество, което даже не може да се нарече човечество, защото вече е смесено? Защото по улиците вървят ангели, които са с особен статус, понеже те знаят триковете на небето, Енох казва тайните на небето, които могат да манипулират съдби, които могат да манипулират маси от хора, които могат да манипулират природни субстанции, които са факири, магиосници, летат, ходят, плуват като подводници, правят какво ли не, каквото си пожелаят. Което за хората е странно и чудно, защото това е в рамките на ангелската природа възможно, но за човешката е невъзможно. Така, представете ли си, това са били същества, които Ной си е виждал и си е говорил с тях като добър ден. Плюс това, изродите, наречени нефилими, 20 метрови ангелочовеци, които имат неотолим глад и постоянно мислят за война и за бой. Пак ви казвам, дори да нямаме Енохова традиция, това е Библия. Ние просто не й придаваме нейната, как да кажа, 3D измерност. Просто четеме плоско текста. Фокусираме се върху Ной. Той беше праведен. Знаете ли в какво е бил праведен той? В това, че е обвинил ангелите, нефилимите и последвалите ги човеци в тези пет гряха. Обвинил ги е в правенето на оръжие и това, че са насилници. Обвинил ги е в порочната сексуалност, ставайки въпрос за жените. Обвинил ги е в магиосничество и чародейство. Обвинил ги е в
правене на билки, екстракти, в името на това да си самопомогнат и да се самоизлекуват. Обвинил ги е в разни калкулации на небесните тела и правене на формули за това кой кога се е родил, кой кога ще умре, кой за кой трябва да се ожени според астралните знаци. Примерно. Или кой какъв камък трябва да носи на врата, защото бил полето на този камък гони бацилите. И в края на крещата цялото това нещо, като се сумира, едно отпадане от зависимостта към Създателя, който винаги е благ и винаги е добър. Какво направи Ной? Ной ходи по Бога. Да ходи по Бога означава да се съобразя с Бога. Нали? Новия Завет казва ли ни да ходим по духа? Който живее по духа и да ходи, Галатяни 5 глава. Ми ето, кои са Божии синове? Не ли онези, които са водени от духа на Бога? Римляни 8 глава. В предпотопната епоха, знаете ли кой е бил Божий син? Ангелите. Ама те не са ходили по Бога. Те не само не са ходили по Бога, те са отклонили и човека от Бога. Като са го научили на разни евтини трикове, как да самоуправлява живота си, как да стане Бог на собствената си съдба. И не само това, като Бог да влияе на съдбата на другите. Чрез насилие, чрез магиосничество, чрез куп други манипулации на природата и на съдбата. Та всъщност Ной ходи с Бога. Получава откровение. Получава откровение, че ще има потоп. Получава откровение, че трябва да направи кораб. Получава откровение колко трябва да е масивен той, за да може да спаси човеци и животни. И в същото време, вижте, два вида откровения се спускат от небето. Едното е откровението на падналите ангели, които въвличат хората в своето падение. Другото е откровението, дадено на Божия човек Енох, след това на Метусал, след това на Ной. Нали? Обаче това откровение ги поставя тези хора в пълна зависимост към Бога. И това ви обяснява какво значи ходеха с Бога. Откровението, дадено му от Бога, ги прави да живеят в хармония с Божеството, с Всевишния Бог. Живота им да е съзнателно предаден на Бога. След това, Ной става причина да се спаси семейството му. Бог казва на Ной, виж какво, всички са покварени, аз искам да спася тебе и семейството ти. И после в следващата глава се казва и Ной направи ковчег за себе си и за семейството му. И в семейството му, в ковчега влязаха синовете му, снахите му и жена му. Три снахи на трима сина. 6 човека. Ной 7, жена му 8. Толкова са избавилите се. И накрая, след като потопа пресъхва, Ной става първосвещеника на новия свят и царя на новия свят. Човека, с който Бог сключва завет на мир, който Бог нарича вечен завет. Прочетете 9 глава на Битие. Когато Исус казва, че последните дни от историята, преди явлението на човешкия син, ще бъдат като дните на Ной, той не само констатира какво ще е състоянието на света в края, свързвайки го с състоянието на предпотопното човечество преди неговия край, но Исус ще постави себе си като новия Ной. Тук ли си, църква? Исус е новия Ной. Така Петър нарича Ной възвестител на правдата. Битие нарича Ной човек праведен, благочестив, който не се е съобразявал с греховете на своето поколение. Та всъщност, казахме, Ной ходи с Бога. Исус ходи ли с Бога? Ходи толкова неотклонно, колкото никой жив човек не ходи. И за разлика от Ной, който се напи и му се случиха глупости, Исус не се напи, а взе чашата и я сподели с братята си. Правите ли връзки? Добре. Чудесно. Така, Ной получи откровение, което го постави в зависимост от Бога, в хармония с Бога. Откровение за какво? За бъдещ потоп и за правенето на кораб. Защото когато Бог говори на своите си за идващо погубление, Бог винаги им дава изходен път. Никакво изпитание не ще ви постигне, освен това, което може да носите. И заедно с изпитанието Бог ще ви даде какво? Спасителен кораб. Но вижте, големия спасителен кораб, не от ситуация на безработица, на бездетие или на нещо друго, на някаква порочност, която се бориш. Общо човешкото спасение, общо човешкото избавление
е нова ситуация за излизане, ново решение за излизане от бъдещия огнен потоп. Кораб, който Павел в посланията си нарича много натрапчиво. Църква, светиите, събранието на светиите. Та всъщност, освен оповестяване на бъдещия потоп, Исус започва строителството на църква. И казва, това е спасителния кораб. Който влезе в нея, ще живее. Който последва Исус, който му се довери, ще живее. Та всъщност, откровение, ходене с Бога, откровение, правене на кораб в името на спасяване на семейството. Исус, освен строеш на кораб, паралелно с това си прави семейство. Защото вижте, от последния огнен потоп ще се избавят само онези, чуйте ме внимателно, ще се избавят само онези, които са от семейството на Исус. Защото онези, които го приеха, на тях даде правото да се наречат Божии синове, които са родени не от плът, не от мъжко семе или от мъжка поход, а от Бога. Исус е дошъл тук, за да ходи с Бога, да ни оповести идващата катастрофа на света и да ни покани да влеземе в Неговия спасителен кораб, като ни каже, ти си мое семейство. Аз искам да те спася. Обаче идва проблема. Той кораб се строи много дълго време. Как мислите? На Ной не му ли беше малко неудобно да му се присмиват година след година? Вярно, че хората са живели 8-900 години, ама да правиш кораб 100 години си е сериозна инвестиция на време. Това е една осма от живота ти. Нали? Само това е нищо друго. И защо бе? За какво, за Бога? Биха питали комшиите, биха питали първите братовчеди. Нали? Защо? Какво е това? Какъв е този съндък? Какво е това нещо? И Ной трябва да каже, ами Бог ще унищожава света с вода. С вода? Какво е това? Дъжд? Какво е това? И на нас ни трябва такова нещо, за да можем да оцелеем. И в крайна сметка Ной избавя своето семейство. Но вижте каква е идеята. Защо се избавя семейството на Ной? Първо, защото Ной е повярвал на Бога, и второ, защото семейството на Ной е повярвало на Ной. Те нямаха директна връзка с Бога. В Евангелието да сте чували Исус да казва на учениците си, вие вярвате в Бога, вярвате и в мен. Евангелието по Йоан има много обиталища в дома на отца ми. Ако не беше така, нямаше да ви го казвам. С други думи, как се спасявам аз? Ми като повярвам на Исус. Повярвам ли на Исус, аз влизам в Неговата вяра към Бога. В Неговото спасение дадено му от Бога. В Неговото откровение дадено му от Небесния Отец. Аз съм включен, аз съм семейство, аз съм в кораба. Ама потопа не идва. Дайте да ядеме, да пиеме и да се жениме. Тук вече завършвам. Проповедта ми се удължи. Но нека да ви кажа защо аз вярвам, че днес повече от всякога живеем в новите дни. Защото днес имаме наука, която се нарича генетика. В предпотопната епоха имало едно нещо, което е променило човешката природа и нейните свойства. Неразрешен брак между ангели и хора. Резултата от което е хибридни същества, наречени нефилими. Библията говори за тях. А знаете ли, че думата нефилим е спомената два пъти в числа 13 глава, когато съгледвачите на земята отиват да погледнат земята и отиват в най-северните региони, планината Васан, и се връщат и казват, тея хора там са нефилими, великани. Това не е майтап работа. И задачата, която стои пред Давид, защото хората при завземането на земята не са се справили, е да прекъснат тая нишка на нефилимите. Имаме ли битка между Давид и Голиат, който е Енаков син? Това е друга дума за великани. Енаким, който е от такова семе. Имаме ли го? Библия ли е това? Библия е. А казва ли се после, че Давид и Давидовите мъже избиха целия род на енакимите? Казва ли се? Приятели, това не е научна фантастика. Или не е поредната налудничева проповед на пастор Лучев. Това е Библия. Въпросът е, аз ще ви задам въпроса, който Исус задава, въпроса на младия човек, който го пита, Господи, как да наследя вечен живот? Исус го пита, как четеш?
Така, генетика. Вече имаме поколение, което се намесва в гените на човека. Генно модифициране на храна, генно модифициране на животни. На една крачка разстояние сме от генно модифициране на хора. Ще те модифицират както пожелаеш. Както иска майка ти, както иска баща ти. Какъвто пол, каквито неща искаш да имаш на главата, по краката и така нататък, това няма да е проблем. Тоест, ние вече сме се намесили толкова навътре в човешката природа, че ние сме изменили. Ми днес ние свободно говорим за промяна на пола. Защо? Защото това е възможно. Древният човек не си го е мислил. Защо? Защото е било невъзможно. Днес е възможно. Днес живеем в ноевите дни, в които човешката природа вече страшно започва да се манипулира и да се видоизменя. И когато това падне в ръцете на зли човеци, можете да се сетите дали ще направят добро от него, макар че първоначалните мотиви са добри. Друго какво да ви кажа? По-независими сме от Бога, от когато и да е било. Ние модулираме и манипулираме природата, вече не ние се съобразяваме с нея, а тя с нас. Имаме за ядене и за пиене, колкото пожелаваме. Проблема е, че сме достатъчно зли, за да не разпределиме цялото ядене на целия гладен народ на планетата. И предпочитаме да изгние, да се изгори, защото не можем да го продадеме, но да не се нахраниме. Храна има. Който ви казва, че няма храна, е лъжец и измамник. Продавач. Който иска да ви продаде храна, която чийто срок на изтичане наближава. Ще ви гледа гладен, ще вижда как се умирате, ще вижда как умирате, ще спонсорира погребението ви, но няма да ви нахрани. Ето това е света, в който живееме. Ядат и пият до пръсване. Бог на този свят все още е корема. Приятели, така, искам да ви кажа, че днес света е управлявано до хората с силни идеи. А искам да ви кажа, че някои идеи на планетата идват от други места. Днес се говори, че 20 век, века на свръхтехнологиите, е базиран на познание, което идва от други места на Вселената. Сега, не знам дали ги има и не знам дори да ги има, чисти ли са. Знам, че попаднали в нашите ръце, тези технологии не ни служат за добро. Защото не сме достатъчно дорасли да ги владееме. Понеже ги използваме да манипулираме собствената си природа, да измениме собствения си път и да се откъснем от Бога. И накрая ще кажа следното. Според мене, земята все още се изпояжда от нефилимите, от великаните. Но той път това не са 20 метрови човеци, за които говори Енохова традиция или за която говори Библията. Това са банки и търговски корпорации, които ядат живота на планетата. Те управляват душите. Те създават икономики, те създават фалити, те казват кога да вали нормален дъжд, кога да вали киселинен дъжд. Те са те, които купуват и продават континенти на каса бира. Те държат монопол на жилищата ви, на пазара на жилища. Те държат работната ръка и казват къде се работи, къде има безработни. Те държат. И те казват дали има първи, втори, трети пол, дали има безполови, дали има многополови и тем подобни работи. Те изяждат душите на света. Те създават съвременни робства. Те създават съвременни зависимости. Те казват дали да има първи, втори, трети свят и кой в кой свят битува. Проблемът е такъв, че ние не ги виждаме. И ще ви кажа защо. Защото са прекалено големи за един малък човек да ги види. Ако ме питате мене дали живеем в последно време, о да, напълно. По-близо сме до края, от когато и да било. Бог да ни е на помощ.